Здравейте, аз съм Цветозар. Днес ще ви разкажа как работят облачните услуги. С векове информацията се е държала на улицата, писмено и от уста на уста. В днешно време информацията се съхранява на сървъри, в офиса или на облака. Нека да видим разликите. Ето сървър в офиса, който често е обикновен компютър на 300 години от ерата на Перперикон и издава звуци на хладилник мраз от преди 50 години. Ето къде се намира облака. Модерна сграда, обградена с няколко пътни артерии в ситуации на пожар или друга авария. Поне 4 токови захранвания и над 20 интернет доставчика. Ето как изглежда отвътре. Подредено, педантично, тип Monk. Ако забелязвате, сървърите не изглеждат и нямат нищо общо с вашия сървър до саксията. След като разбрахте къде се намира облака, къде мислите, че е по-безопасно да държите вашите данни, фирмения софтуер или почта? Последвайте ме за още видеа, за да разберете как работи технологията на човешки език.